Dnes si moje cesima. Къде го видя пъти това? Аз не гледам чиличката и как не го видях да ти го купа на тебе подарък? Я го дигни за... Дигни го сега за древото. Dreimal verlängerte braune. Eine T. Eine Tier. Kreuz. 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 Den T3 verlängert den 1 T, ja? До България му паднат батерии. Той ще мотори нови. Много е смешно. С кърши, гледай го. Като ги дигнеш с този гребен, много смешно. Уит. Точно ще ги фаш. Много върви назад. Сега ще падне от ръба тук. Виж как ти ги... Изцъкли очи, май, гледай, види го. Слушаш ли? Да видим кой има дупка отдолу, да може ми нож шоколадово яйце. Аз бръкнала тук да видя има ли дупка. Кошка без дупка. Има ли? Hey, süß. Hast du schon bestellt? Ja, ja, schon. Danke.